Здравейте, уважаеми зрители на BioAmbi Sport TV. От залата на Първа езикова гимназия във Варна след броени секунди ще започне и двобоят от третия кръг на републиканската хандбална група при мъжете между отборите на Спартак Варна и цяло в бял спортен екип и състава на Левски в синьо и жълто. Среща е поверена на съдии Александър Станчев и Станислав Димитров, а делегат на Българска федерация хандбал Митко Добрев. Ето и състава на гостите, които вече се появяват на терена от Левски. На вратата с номер 16 Мариус Луканов, пред него с номер 3 Александър Колчев, 6 Диан Василев, номер 7 Георги Христов, капитан на отбора, 11 Георги Илиев, номер 17 Иван Боянов, 18 Благовест Димитров, 22 Светослав Сашев, 55 Метин Мюртезов, 69 Мартин Кутов, 77 Светлин Георгиев и треньор на отбора Иван Илиев. Домакините от Спартак Варна на вратата с номер 1, един от тримата вратари Емилиан Стефанов, с номер 3 Йордан Попов, 6 Любомир Митков, 7 Мартин Тодоров, 8 Евгений Панталеев, номер 9 Милен Жеков, 10 Георги Стоянов, номер 12 вратаря Ерсин Хюсин, 11 Александър Николов, номер 13 Здравко Славов, 14 Владимир Няголов, 16 Николай Петров, третия вратар на тима, номер 19 Тодор Милев и с номер 71 Кристиян Меториев. Старши треньор на отбора Веселин Станков. Виждам, че до него ще му помага и опитния наставник Пенко Златев. Аз съм Красимир Николов, а до мен е президента на хандбален клуб Спартак Варна и член на управителния съвет на Българска федерация хандбал Росен Добрев. Виждате в момента още веднъж двамата съдии, които ще ръководят двубоя. Александър Станчев и Станислав Димитров. В този трети кръг се играят още... Днес има още един матч. Чардафон Габрово срещу Локомотив Мездра, а утре са срещите 8 срещу Пирин и Локомотив Горна Оряховица срещу Шумен. Почиват съставите на Добружа и Асти Хасково. Днес стартира и женското първенство, където ще участват само 6 отбора. Бъки приема Сливница, Етър срещу Шумен и Спартак Плевен срещу отбора на Свиленград. Преди началото на двобоя давам думата и на Росен Добрев да каже какви са очакванията и за този двобой, и за сезона. Добър ден на зрителите на телевизия BioAmbi Sport. Очакванията са големи. Искаме нашия клуб, нашия мъжки отбор тази година да завоюва медали. Колкото по-благороден цвят, толкова по-добре и за нас. Лошо започнахме сезона. Загубихме дерби матча с Шумен. Макар че на моменти нашия отбор, особено през първото полувреме, беше, така да се каже, и една класа на тях, но малко технически грешки и контузии доведаха до загуба на нашия отбор. За съжаление имаме и трима контузени. От турнира Хънков е Димитър Стоянов. От матча с Шумен е Живко Димов и Димитър Георгиев също са контузени. Но ние разчитаме и на нашата школа. И винаги това е била политика на клуба да развива нашите момчета, което се радвам изключително много. Че треньорското ръководство в лицето на Веселин Станков и Пенко Златев като главен менеджер на клуба имат възможност да разчитат на голяма степен на нашите млади кадри. Така, първенството тази година ще бъде с 10 отбора. Може ли да кажем, че след разпадането на Локомотив Варна ще има по-голяма интрига за призовите места и повече отбора ще се намесят в топ 4? Ще има кандидати? Да, разбира се. Интересно. Първенството ще бъде доста интересно. Има изживени 4-5 отбора, които ще се борят за разпределение на медалите от държавното първенство, дано да не ни застигне пандемията и всичко ми е нормално. За сега първенството се води по регламента. Знаете, че се отказаха в последния момент отбора на НСА, но по всяка вероятност ще има плейофи. Това ще се гласува, нали, не мога да го кажа аз, но ще се гласува на управителен съвет и вече от там нататък
ще се реши дали ще има плейофи или ще бъде само със средовен сезон. Турнира за купата ясен ли е кога ще се проведе? Ще стартира февруари месец, защото в момента има, както знаете, програмата на Българската федерация стана супер натварена. Януари месец сме домакини на младежите до 18 години. В голяма част от отборите играят именно те в А група. В същото време има европейска квалификация за мъже на националния отбор. И така че януари месец е напълно затворен за първенство. И предполагам, че февруари месец ще бъде началото на Купа България. Така ще стартира първенството. Така да повторим и хубавата новина, че само преди седмица Росен Добрев се завърна с една страхотна вест, че Варна ще бъде домакин и то за пореден път на голям спортен форум, а именно Европейското първенство по плажен хандбал за юноши, девойки, мъже и жени. Малко повече подробности. Ами, това е, ако първенствата, в които до сега проведахме, от българската азбука, за да разберат правилно, са на ниво азбуката 15-та буква. Това е вече около 25, така се изразявам аз. Нивото е изключително голямо. За пръв път в формат, в който изискванията са изключително големи. Пряко предаване на мачовете в цял свят. Изключително съм радостен, че Варна ще има възможност и Българска федерация като домакин ще има възможност да бъде домакин на такъв изключително голям форум, който ще бъде с 64 отбора, 16 при девойките, 16 при младежите, до 18 години и 19 съответно. И след това с един ден пауза идват мъжете и жените. Както знаете, от Париж, Олимпиадата в Париж, плажният хандбал става олимпийски спорт, което за нас като федерация, на базата на това, че вече имаме организационен опит, това е изключително важно и трябва да сме горди, че България, Варна и Българска федерация са домакини на такъв голям форум. Така, ако се върнем пак към първенството, в първия кръг Спартак почиваше, във втория ти каза отбора на Шумен, да кажем, че той може би ще бъде една от приятните изненади, тъй като поне половината може би или една трета от Локомотив е в този състав. Да, разбира се. Това нещо, една част, голяма част от отбора на Локомотив отиде пред тях, съчетани с по-опитни състезатели, ще бъдат фактор в първенството. Но пак да казвам, 4-5 равностойни отбори, които ще се борят за разпределение на медалите. Така да кажем пак, освен Спартак, това ще бъдат Шумен, както споменахме вече, Пирин, предполагам и Чардафон, може би и Осъм. Да, отбора на Горна Оряховица също може да се добави, Локомотив Горна Оряховица към тях. Това ще бъде борбата и според мен между отборите за разпределение на медалите. Пета минута от началото на двубоя, Спартак Варна срещу Левски, 3-2. Предполагам, добре познаваш състава на Левски. Виждаме млади имена, само един по-опитен в лицето на Георги Христов с номер 7. Със сигурност пред Спартак алтернативата е само победа. Има ли така конкретна цел за убедителен успех, за да каза реванш след загубата в Шумен, или просто играят според схемата, която е съперник? Разбира се, момчетата трябва да покажат една стабилна и постоянна игра, която предните сезони не липсваше. Мисля, че те вече достатъчно натрупаха опит за 4 години. Играят почти в един и същ състав, което е изключително радостно. Включват се и млади състезатели от школата, виждате и в момента реализира гол. Любомир Митков. Това е едно много талантливо момче, което започва да трупа опит. Вижда се и как в момента Мартин Тодоров, който е по-опитен състезател, му обяснява. Това е идеята. По-опитните да помагат на по-малките, да както са в момента един много добър колектив, да продължат да играят за клуба, за
за себе си и затова не сме взели и нови състезатели. Разчитаме изцяло на кадри от нашата школа. Така, резултатът е вече 4-3. Два гола на Йордан Попов за домакините, Любомир Битков и Георги Стоянов за състава на Спартака, Иван Боянов, Метин Мюртезов и Диан Василев са играчите. Които отбелязаха за състава на Левски. Така че предполагам, че и за зрителите ето още едно добро изпълнение. Здравко Славов открива своята голова сметка. А предполагам, за самите зрители ще бъде интересно да слушат коментара на Росен Добрев, който сега за вас специално ще коментира развитието на двобоя. Добро изпълнение на номер 6 от отбора на Левски, Диан Василев. И резултата е намален 5-4. Хубава атака на Спартак Варна. Хубава акция на Владимир Няголов. Отлична изява на вратаря на Левски Марио Луканов, но при добавката Йордан Попов реализира и вече резултата е 6-4. Добра игра в защита на отбора на Спартак. Разширена контратака. Грешен пас на Георги Стоянов. Добра изява на Георги Стоянов в защита. Предотврати бързия пробив на отбора на град Левски. Изключителна изява на вратаря на Спартак Николай Петров. Отлично негово спасяване. Контратака и гол на Владимир Няголов. Резултатът вече в 9-та минута е 7-4 за отбора на Спартак. Вече 10-та минута. Предполагам, че Росен Добрев е задоволил капризите и на най-така големите разбирачи на хандбал у нас. Има лек технически проблем. Надявам се следващите минути всичко да бъде наред. Още едно попадение за Георги Христов сега отбелязваме. Прави резултата 7-5. Сравнително добре се държат гостите от Левски, поне на този етап, първите 10 минути. Да, разбира се. Те си играят в един състав от дълги години, водени от опитния Георги Христов. Опитват се да играят хамбъл. Може ли да кажем, че тая пандемия от COVID сега ще даде възможност на повече млади играчи така да навлязат, макар че при вас винаги има достойна смяна отдолу, правилната пирамида, както се казва? Ами да, разбира се. Това е пътя. Аз не съжалявам и за минута, че нашето ръководство, ние като клуб, взехме решение. Защото в крайна сметка, за какво създаваме юношите, като не им дадем шанс за изява? Виждате и на самата скамейка, в момента има пет момчета от нашата школа, които са юноши старша възраст. Между титулярите са на вратата е Николай Петров и на дясното крило е Любомир Митков, които се борят за титулярното си място и това е хубавото, за което аз съм изключително радостен като президент на този клуб, че нашата политика, мисля, че не само в хандбола, а в много спортове, на базата на
кризата от ковида, финансовата, економическата, каквато искате да наречете, ще доведе до реализацията на по-млади състезатели да участват в мъжките отбори, в първенствата, в колективните спорта. Така да отбележим също, да похвалим и домакините тук от Първа езикова гимназия, които имат тотална подмяна на осветлението. Надявам се, виждате отлично на вашите екрани това, което се случва в залата в морската ни столица. Трябва да похвалим също така и решението да адмирираме по-скоро на Министерството на спорта и на здравеопазването, че вече разрешиха публика с дистанция. Тук се спазват всички епидемиологични мерки. Възможност, тук трябва да каже Росен Добрев, всеки един от нас, който е в залата, попълни такава декларация и всичко се спазва според правилника. Така че и макар и малкото публика, предполагам, допринася за атмосферата в двубоя. Естествено, винаги да играеш пред публика, това е най-голямото богатство. И за състезатели, и за абсолютно всички. По съвсем друг начин е обстановката, когато се играе в пълни зали, емоционално и към самите състезатели дават над 100%, за да се докажат, да се видят. Също излъчванията по телевизията, удоволствие за моите деца и възпитаниците на школата, и на феновете, и на техните родители, които присъстват тук. Верно, залата не побира много хора, но в момента има, предполагам, към 70 човека, които са дошли да наблюдават едни млади момчета, да наблюдават един красив спорт и наистина адмирации, че допуснаха публика в залите. Да се надяваме, че и залата в Владислава ще бъде готова след нова година. Да се преместим в една по-голяма зала, където мисля, че всеки мач залата ще бъде пълна до крайен предел. Стига да позволяват епидемичната обстановка, която момчетата ще усетят подкрепата на публиката. Да, наистина, вече 14-та минута от началото на двубоя е 10-5 за Спартак срещу състава на Левски. Започва лека по лека методично да увеличава предината си състава в бели спортни екипи. Тук е момента да опитам Росен Добрев и тази тежка финансова установка, как се справя отбора на Спартак. По-точно той как се справя с издръжките на отбора. Вижте, за навсякъде е трудно. За сега с помощта и на нашите спонсори успяваме до някаква степен да покриеме календара. Надявам се, че ще успееме. Разговаряме в момента и с други фирми, за да могат да подпомогнат финансово клуба. Наистина е трудно, но това нещо го правим и за децата. Разберете го. Голяма част от тези момчета искат да заминат за чужбина, да търсят някаква друга реализация. Правим всичко възможно да ги оставим тук в България и да се занимават и с любимия спорт. Изключително трудно, повярвайте ми. Наистина неимоверно усилие и от страна на треньорското ръководство и мое да положим тези момчета да останат, да работят тук, да тренират и да играят. Любимия спорт – хандбол. Да, наистина, защото на някои пъти вече се чувства така, юношите е много добре, но като стигнем до мъжете се къса някъде нишката. Не само в хандбол, и в другите спортове. Виждам, че проблем поне се работи в тази насока, да се запазят възможно колкото се може кадри тук, да не напускат страната. Ами, наистина е много трудно. Знаете, че живееме в един информационна век, така да се каже. Хората имат информация и от социалните мрежи, и от новините, които гледат, виждат как се живее в западните страни, по-развитите, какви заплати получават и се сблъскват и с реалността в България. Но наистина правим всичко възможно, за да задържим момчетата. Виждате, че един Делян, който беше неизменна част от нашия отбор, от школата на клуба, не можахме да го спрем, потърси реализация в чужбина. За съжаление, това са нещата. Винаги вратите са добре дошли за него и са отворени, както за всеки един наш юноша. Но има неща, които са по-силни. Не можем с всички да направим всичко възможно да задържим.
А как успявате да поддържате и да търсите млади таланти, доколкото си спомня, има и паралелка в спортното училище по хандбал, където също така тренират много здраво? Има, да, но за съжаление и там не подмина тази криза нещата. По една проста причина, че в момента са на различни смени, малко объркаха и тренировъчния график. С момента с тренерското ръководство тръгваме по училищата да влизаме в модулния час, за да може от най-малките 10, 9, 10 и 11 годишни да попълниме набора от състезатели за нашата школа. И между доколкото се спомням, при няколко години цяла паралелка в Стоян Михайловски. Да, но за съжаление там проблемът е малко по-различен. По една проста причина, че много малко ученици останаха да учат в това училище. И повечето са в женския профил. И затова в момента там за малко прекъснаха нещата. Знаете, че там има физкултурен салон, който е с размерите на хандбална зала. И беше идеално. Но в крайна сметка при нас ще открие една идеална възможност с залата в Владислав, като се направи, там нататък да можем да съберем все повече състезатели, да по-малките юношеските групи, за да могат да извършат тренировъчен процес в тази зала. Така, 18-та минута от началото на двобоя, Спартак Варна срещу Левски, 12-7 от третия кръг на републиканската хандбална група при мъжете. Сравнително достойно за сега се държат гостите. Диан Василев е един от най-активните, са вече с три попадения до момента, също и опитният Георги Илиев, докато Веско Станков в състава на Варненци опитва да ротира, дава шанс на почти всички играчи да се появят поне на този етап. Единствено, може би Георги Николов така остава с така по-често на терена, като един от най-опитните в така 13-7 вече е резултата. Спокоен двубой, с оглед на това, че няма твърди единоборства. Съдиите нямат много работа, Станчев и Димитров. Както и делегата Митко Добрев от Добрич. От него пък научихме така не особено добри новини, които така ни вдъхват, че доколкото разбирам, може би Росен Добрев има повече информация. Единственият отбор, който трябва да ни представя в европейските хандбални турнири, отбора на Добрич. Отбора на Добрич, мисля, че е заменил домакинството си, колкото знам, срещу отбора на Косово или на Черна гора, с който се падна Прищина, ако не се лъжа. С отбора от Косово, да. За съжаление, в Добрич малко или много нещата се попромениха и там и те осъзнаха, че трябва да почнат да работят с млади състезатели, състезатели на тяхната школа. И в момента не е в чак такова добро ниво, което беше познато в последните години. Но честен прави, че те абсолютно всяка година участват в европейските клубни турнири и представят България. Да, наистина, надявам се да стабилизират, тъй като бяха фактор през последните няколко години, винаги до финала и за купата се бориха. Сега една отлична контра на домакините и младия Митков. Втори гол за него. Добро вкърчване на малото момче. Предполагам, че Веско Станков след малко ще даде шанси на други от тима, когато разликата тя вече си е сериозна, 15-8. Но 10 минути преди края на първото полувреме. Едва ли е толкова важен резултата, както каза Росен Добрев, по-важно е според мен да се обиграва тима. Сега хубаво изпълнение Диан Василев, но Петров, другия вратар, който се появи, успя да реагира и топката беше в мрежа, но от външната страна. Още едно хубаво изпълнение, този път на Здравко Славов, втори гол и за него, 16-8. И ето дойде момента, в който треньора Иван Илиев на Левски не издържа и сега ще вземе правото си на прекъсване. Не виждам какво точно може да коригира, но може би да по-успокои момчета, докато Веско Станков спокоен, така и с настроение в лагера на Спартак. Така вижда се, че когато играта върви, така има усмивки от всички фронтове. Аз винаги съм казал, просто нашите момчета трябва да израснат психически. Най-големият проблем в нашия отбор, и те самите си го знаят, е психиката. Защото когато играта им върви,
Доказвали сме го и последните години на мачовете с Локомотив, когато се получиха дербита, истински дербита, че те, когато са психически освободени, възможностите са големи, желанието за игра е голямо. Единствено трябва да слушат и да изпълняват треньорските виждания, треньорската тактика. Имат изключително качества и могат да се развият. Аз винаги, това е една моя философия, че винаги трябва да има търпение. И мисля, че ние го имаме, след като и миналата година с не така добрия сезон, който завършихме с едно изключително силно втори полусезон, но ни достигнаха силите, за да се преборим за четворката, но в случая пък и първенството беше прекратено. Така че сега е шанса на тези момчета, вече и с една година по-големи, да успеят да реализират потенциала си. Така съм сигурен, че отбора на Спартак има сили да се пребори за медалите, макар че ето сега да проследим още една хубава контра и отново Митков бележи трети гол, поне според моите сметки, 17 на 8 вече. Росен Добрев каза, че това е пътя, 8 минути до края на първото полувреме. Предполагам, че останалите отбори, които ще домакинстват на Спартак или в другите двубои, които се надявам да наблюдавате в ефира на BioAmbi Sport TV, ще заложат на младите си таланти. Може би изключение прави и състава като чили на 8 и на Шумен като чили. Има и други. Не, и в отборите и на 8 и на Шумен се наблюдава една подмяна на поколенията. Нали, млади с... При нас беше тотална подмяна. Всичко абсолютно младо. И хората, които следят... Е ли рисковано така изведнъж? Но рисковано е, но който... Пак казвам, който не рискува, или печелиш, или губиш. Ние градим отбор за бъдещето. Ние градим отбор, който да бъде за една година, за един сезон или за два. Идеята е постоянно да влизат млади момчета, както виждате и в този матч, с по-опитните, да им показват пътя и да могат да се развиват. И когато в трудни моменти, всеки един отдаден състезател, защото това е колективен спорт, да може да разчита на младите състезатели. 22-та минута, 23-та вече. 18 на 8, Спартак Варна срещу Левски. Срещу третия кръг на републиканската ни хамбална група. Надявам се вече всичко да е наред и в нашия ефир да наблюдавате тази среща. Още веднъж повтарям, в днешния ден има още срещата Чардафон срещу Локомотив Мездра, а утре тук Росен Добрев използва момента, че е до мен, да го ето сега да изчакаме, има дуспата, 7 метра ухвърляне. Категорично тук бяха близко и двамата съди. Виждаме така смяната, която обикновено се прави при тези дуспи. Вратаря, който е на терена, дава място си на, в случая на номер 12. И не, това е Емилиан Стефанов, доколкото виждам. На 16 години е Емилиан, изключително надарен състезател. Какво се сили с този ход, вратаря, който е така по-спокоен от спейката? Или... Ами да, в матча с Шумен Емилиан хвана две дуспи. Е... 18 на 9 за Спартак, да уточним 6 минути преди края на... Сега ще има и първо 2-минутно наказание за играч на гостите от Левски, 77 номер. Това е Светлин Георгиев. Да си довършиш мисълта за смяната на вратаря преди изпълнението на 7 метра от ухвърляне. И това е и психологически момент. Често използвам в хандбола. Николай и Ерсин също са силни вратари при изпълнението на 7 метра ухвърляне. Но пак ви казвам, че Емилиан спаси две дуспи на матча в Шумен, което от тая гледна точка и психологически му помага на него да израсте като вратар. Това е пътя, това е начинът, по който
трябва да се приобщават по-малите състезатели юноши на клуба към по-опитните, за да се получи едно цяло. Така, разбрахте каква е уловката в случая за смяната преди 7 метровите хвърляне. Сега 9 метров хвърляне, ползва на състава на Левски. 19 на 9 за Спартак. Добре ги различавате за тези от вас, които по-късно са се включили на живо в нашия ефир. Биланби Спортиви Спартак срещу Левски 19 на 9. 5 минути преди края на това първо полувреме. Георги Николов сега усети, че има съперник. Георги Стоянов просети с себе си. Според мен той е, бих казал, един от най-важните играчи на Спартак, но няколко пъти така имам наблюдение, че се изпуска нервите, вече не е толкова млад, гори в играта. Как успявате така да го успокоите, защото е много важен камбалист? Ами, Георги, дори в желанието си, той е капитан на отбора и при него желанието за победа е още по-голямо. И, не казвам, че да остане към чета не е, но и това по някой път ми изиграва лоша шега, нали? Опита, който го има не още на такъв типичен спортен език, дяволски, за да може да го постигне. В много моменти самия той си изтърва, нали, нервите, но всичко това го прави от желание в играта. Имаше един-два мача, които бяха решаващи моменти, но предполагам, че с течение на времето, с опита, ще улегне, както се казва. 19 на 10 след попадението на Мартин Кутов за Левски. 4 минути до края на това първо полувреме. Повтарям още веднъж, среща от третия кръг на републиканската хандбална група при мъжете в залата на Първа езикова гимназия в Варна. От два дни вече с разрешението на спортното министерство има и публика в залата. Както каза и Росен Добрев, около 50-60 зрители. Виждам тук и бивши така величия от златния отбор на морската столица Байрам Нишат, който в друго амплуа се развива в момента, но така от златното поколение бих казал. Сред което и Росен Добрев, все пак да напомним. Аз така в първите ми опити като журналист няма да забравя неговите пробиви по крилото с номер 2, ако не се лъжа. Беше ти. Да, това бяха един много хубави години. Станаха много приятелства. Използвам тук, че и Байрам Нишат, Веско Станков беше юноша. Това са първата титла по хандбол донесехме. Тогава спечелихме и треба от 99-та година. Бяхме изключително млад отбор, изключително мотивиран. Тогава парите нямаха такова голямо значение, както сега. Всички тренирахме и изгаряхме в желание да попаднем в 12-те. Първо бяха по 12, след това 14 и вече сега е по 16 човека в списъка. Това бяха изключителни години и оттам тръгна подема и на варненския хандбал. Говорим за развитие на мъжко направление с печелването на титлите. Това и женско имаше, да, по времето на Евтим. Винаги е било и женското направление, винаги е било и в Варна. Една Снежана Желева, национален състезател. Това е на сарийската маса, да. Да, и голмайстор на България, националния отбор. Така че Варна винаги се е славила с добри хамбалисти, но подема, който направихме в мъжкото първенство, дойде точно тази 99-та година, когато битките бяха със спорт Бургас, залата на Двореца на културата и спорта се пукаше по шеловите, също беше в зала Младост в Бургас. Просто беше един наистина празник. Благодаря. Изказвам благодарността си, както мен, така и Байрам Нишат, на лека му пръст и лека му памет на Евгений Китанчев, който ме откри за този спорт и не съжалявам и до днес днешен, че се занимавам с спорт номер едно след футбола в цял свят вече. Сме да го
твърдя, защото това беше изтъкнато и в Виена, когато бяхме на конгреса на генералните секретари, че целта на Европейската хандболна федерация следващите 7 години е да доближи максимално близо футбола. Резултат 2 минути при край, 21-11 за Спартак. Винаги си повтарял, че хандбол е номер 2. Защо в България обаче не е на тази позиция и изостава? Причините са комплексни. Ами на първо място до 90-та година, когато спорта беше държавна политика в България, хандбол беше наравно с баскетбол и с волейбол. Вие знаете, хубаво е да се знае историята, но 80-82 година нашите клубни отбори са играли по финал за купата на европейските шампиони, което в момента не може да си го помислим и в футбола. Но с идване на демокрацията първо идва и от залите. В България си останаха малките зали, залите, които не са подходящи за хандбол. И това може би се използва до голяма степен и от волейбола и баскетбола. Но с течение на годините, особено през последните 10 години, както виждате, първа езикова гимназия, залата, в много градове се построиха хандболни зали. Зали с хандболни размери, които допринасят за развитието. Гоце Делчев. Гоце Делчев също. Зала във Вършец. Във Варна се построиха вече втора зала. Се строи. Арена Шумен. Арена Шумен се построи. Така че направиха се много зали, които могат да допринесат за по-голямото развитие на хандбол. И може би през годините до 99-та федерациите бяха основните, които са в зала хандбол, волейбол и баскетбол, бяха с изравнени бюджети, но след това вече се получи така, че те имаха по-голямо лоби. При тях и управлението до някаква степен стигна до по-голямо развитие, повече пръли, но да говорим честно, с годините в света 208 държави са членки на Световната федерация по хандбол. На волейбола са по-малко от 100, баскетбола са 150. Само с едно разпадане на Югославия, бивша Югославия, са 7 хандболни държави. Играе се в една волейбол. Играе се хандбол и баскетбол основно. В Съветския съюз от 16 републики, 16 се играе хандбол, в една се играе волейбол. И това допринесе и до много по-трудното вече възможност да се класираме на голям форум. Да, сега за кратко ще почилим, ще отдъхнем. Ще продължим с Росе Добре след почивката, ако разбира се има възможност, тъй като има и организационни задачи. Първото полувреме на двубоя между Спартак, Варна и Левски завърши при резултат 21-12. Трети кръг от републиканската хабална група. Двубой, който наближавате на живо в ефира на Биоамби Спорт ТВ. След кратка пауза отново ще се върнем в залата на първа езикова гимназия, за да проследим и второто полувреме на този двубой.